коя власт възпира властта? Властта е винаги в крайна сметка в ръцете на гражданите. Ние временно даваме част от своята си власт на депутати, на министри, с това си взимаме обратно, като дойдат избори или като ги свалим от власт. Когато рязко започнаха, най-видимо беше като дигнаха на милиционерите, рязко заплатите. Аз сетих бай точно Тодор Живко какво правеше някъде 87-8, виждаше, че назряват бунтове, поредица от бунтове. И рязко и през 3 месеца вдигаше заплатите на армията и на милицията. Идеята, разбира се, беше, когато настъпи часа на бунта гражданския, уния да смачкат гражданите, защото бай точно им платил отнапред, както казваме в село Миндия. Нищо подобно не се случи. Когато гражданският бунт е достатъчно убедителен и милиарди да им плащаш, те ще изоставят, защото те са подлеци. Всички тези, които работят по поръчка, са абсолютни подлеци и негодници и би трябвало да им бъде забранено изобщо някога да стъпват в държавна служба повече, но това е положението. Бойко Борисов отгледа, изгради такава политическа обществена среда, където негодниците, подлеците, които ще се продадат майките за 5 лева, може и 5,30, се докопаха до тази власт. И разбира се, подлеците са страхливи. Значи нашия най-голям съюзник винаги е било, че те са страхливи. Те са много по-страхливи, отколкото може да си представим. Така че, да, ако няма гражданска съпротива, тия ще разкатават тия негодници. Дали са ВСС-та, дали са прокурори, милиционери, те ще разкатават фамилията на хората един по един и партия по партия, офис по офис. Ако има съпротива, те ще си преберат перушината. Но ни чака дълга канадска борба с тия.